Къде е тя? Покажи я. Е тук. Тъй после? Покоя. Така, после. Пото. Как се казва? Пато. Тъй, и после? Ели. И Ели. Те твоите приятелчета ли са, мама? Ти ли? Да. Да отрежем ли тортата, мама? Моля? Не. Дай на безкодовката. Не. И ще отрежем ли сега? Не, спокойно. Стави тя за него. Малко шапката прича на гайка. Шегувам се. Кой искаш да правиш сега, Стене? Маха. Защо? Маха. Искаш да го изядеш? Да. Слонеядец. Гиво прави. Гиво прави. Изяде на патката, шапката. Да. И такава унищожителна целувка да ти дойде на главата. От краката почна за главата. Вкусно ли ти да Стене? Да. Я мандата. Другия крак ще го дадеш ли на мене? Дай другия крак, аз да го изям. Мерси. Айде изяжи го ти. Аз не искам крака. Ай, бай, клечки.